Здравейте, приятели, и добре дошли отново в канала. Винаги съм ви призовавал, бъдете активни в коментарите и пишете какво искате да чуете или кого искате да чуете и коя негова песен. Днес се връщаме обратно към Ерик Грьонвал, защото Пер Ериксън си пожела да чуе House of the Rising Sun на Animals. Така че, нека чуем. Ерик Грьонвал, House of the Rising Sun. Вау! Добре. Харесва ми началото. There is a house in New Orleans. They call. Само самото начало загатва, че песента ще потече в някаква съвсем друга посока, не като оригинала. За запознатите, знаете, оригинала започва доста по-динамично, там има китари в началото, барабани, йоника или пък синтезатор. Доста интересно начало. Не знам как, нали, не съм музикант, да се изразя. Интерпретация или аранжимент интересен. All the rising sun, and it's been the ruin of many a poor boy. And God, I know I'm one. Много тъмнина има тук. Този дълбок глас така придава някаква тъмнина на песента, на историята, която Ерик преразказва. My mother was a tailor. She sewed my new blue jeans. My father was a... Само преди да продължим, ще върна малко. Тук някак си ми изникна от подсъзнанието Гари Олдман. Много ми заприлича на него от филма Дракула. Напишете в коментара или в коментарите си дали съм близо, дали съм прав или въобще прилича ли ви на Гари Олдман. blue jeans. My father was a gambling man down in New Orleans. Now the only thing. Тук малко загатва за продължението на историята. Очаквам, че ще има експлозия от звуци, от тонове, при всички положения. Втора песен правя на Ерик и съм запознат горе-долу с това какво може, докъде може да стига гласът му и въобще неговите певчески възможности. Така че очаквам, че песента няма да върви точно в тази посока и някъде ще изригне. Въпросът е кога
До момента ми харесва как звучи. Хем има някакво спокойствие, хем има тази, както споменах, така някаква тъмнина. Интересно, интересно. Интересен прочит на песента. Gambler needs is a suitcase and a trunk, and the only time he's satisfied is when he's on a drunk. Харесва ми този момент тук. He's on a drunk. Oh, mother, tell your children not to do what I have done. Добре, добре, Ерик. Почва да ми харесва. Нещата започват да се случват. Тази магия. Ерик може да направи от всяка една песен просто чудеса. Чудеса. Spend your lives in sin and misery in the house of the rising sun. В общи линии до тук все едно слушам различна песен. Нищо общо с оригинала. И мога да ви кажа, че този вариант ми харесва много повече от оригинала. Оригинала малко ми е скучноватичък. Така че това е мое мнение, не налагам на никого. Аз не съм музикант, но усещането ми е такова. Харесва ми повече това. I got one foot on the platform. Тук ще спра за малко. Не знам какво се случи. Направо все едно някой ме удари с камък по главата. Гати избухването. Аз ви казах, че ще се случи това нещо. Тръпки ме побих. Още не мога да го съзная. Кънти ми в ушите този преход. Уникално. Сега го връщам задължително, знаете. I got one foot on the platform. The other foot on the train. I'm going back to New Orleans to where Не мога, ще го върна още веднъж. spend your lives in sin and misery in the house of the rising sun. Сега ще излее гнева си. Това е кулминацията на историята и събрания гняв и
избухва. Уф, тръпки ме побиват. За втори път. 2 експлозии. Не една. 2. Не знам. Без думи съм. Честно да ви кажа, ако трябва да избирам дали да слушам Animals или Ерик, ще слушам Ерик. Просто песента звучи по съвсем друг начин. Изригна, изля си яростта, мъката, болката от цялата тази история, която е разказа от самото начало на песента до този момент. И му олекна този преход сега, който започна. Уникално. Всичко приключи. There is a house in New Orleans. They call the rising sun, and it's been the ruin of many a poor boy. And God, I know I'm one. God, I know I'm one. Благодаря, Ерик. И така, приятели, това беше за днес.
Аз още треперя след изпълнението на Ерик, но от него може да се очаква всичко. Ако на вас ви е харесало, напишете в коментарите. Също така, пишете кого искате да слушате и коя песен. Може да напишете и как се справям до момента. За мен е много важно. Който желае, може да се абонира също за канала или пък да удари един лайк. Ще се видим в следващия епизод.